Универсален начин за справяне на страха. Привет. Да, съвсем накратичко. Ние сме хора, нормално да се страхуваме. Без значение за какво, страха си е страх. Няма малък страх, винаги страховете ни са големи. Но как да се справим с тях? Как да се справим? Лесно пак. Отново. Пак лесно. Примерно, ние отиваме на работа. То ние се страхуваме още като отворим очите, почваме да мислиме за проблема, че ще се случи. Но, като отворим очите, си казваме така. Сега, аз ще ходя на работа. Значи ставам, върша си там нещата, баня, кафе и прочие, отивам на работа. И през този период от 6 до 6:30 вечерта аз нямам да се страхувам. Ама е толкова. Толкова няма да се страхувам. Обаче, аз като се прибера в къщи в 6:30, много ще се страхувам. Мале, така ще се страхувам и така да ми штръкне тук така косата, чак на косъмците на ръката да ми штръкнат. Голям страх. Че от 6:30 до 7 вечерта голям страх ще бера. Но, докато работя, докато съм на работа и всички други дейности, които ще правя от сутринта до 6:30, никакъв страх. Пробвайте и кажете дали работи при вас. Успешен ден!